поканя на сцената друг виден бодросменец. С нея сме пяли заедно на концерти и тя от старшите хористи, които помня. Миглена Цакова е публицист, писател, създател и главен редактор на медиен портал Познание БГ, който има над 250 000 последователи в социалните мрежи. Магистър по педагогика, лектор, водещ семинари, консултант и експерт по девиантно поведение. Нейната книга «Научи се да продължаваш напред» само за месец получи 1,5 милиона отзива във Фейсбук. Скъпи присъстващи, Миглена Цакова. Здравейте от мен, аз ще съм кратка. Искам първо да благодаря, че сме всички заедно на този чуден празник, който Лиляна, която знам, че е духом с нас, заслужава и всички ние го знаем, че го заслужава. Благодаря на всички, с които организирахме тази приказка. Благодаря на всички присъстващи. Благодаря на всички бодросменци, с които днес бяхме на гробните им места и отдадохме почети там. Отслужи се панихида, поднесохме цветя на гробовете на Бончо Бочев и на Лиляна Бочева. И ще завърша с нещо, което преди 11 години написах, 2013 година, на 12 април, мислих си за Лиляна Бочева и си мислех какво мога да й подаря в такъв един миг. Ще ви го прочета. То е едно стихче кратко, казва се «Цвете за Лиляна Бочева» и звучи така. Някой ден, когато се видим там, сред хора на ангели в дните предишни, ще дойда и ще ви целуна ръка, после ще седна и ще слушам притихнала. Може би ще бъде небесен концерт в зала усеяна с белоцветните вишни и ако някак сълзят сърцата ни днес, то е защото много ни липсвате и защото много липсва в света едно синьо лято и една чучулига, простете ни, и дано на небето сега хорът на ангели звучи и не спира. Поклон!